Здравейте! Откакто се помня, искам да стана певица. Обичам музиката и мисля, че животът без музика е скучен и безинтересен. Едно от най-големите ни преживявания е участието ни в международният фестивал Орфей в Италия. За това какво се случи там, за моите нови приятели от целия свят, за наградите, за надеждите и разочарованията, за вечерите край красивото италианско крайбрежие, за всичко останало ще ви разкажа сега. Пея във вокална студия Европа с ръководител госпожа Снежана Полихронова. Италианското крайбрежие се пробуждаше в прекрасно пролетно настроение. Природата сякаш пееше, а морето й пригласяше със своя постоянен морски прибой. Аз всяка нощ сънувам, че съм на сцената и това много ме радва, защото съм на още по-големи сцени пред още повече хора и мечтая да съм там наистина. Аз си представям един живот, в който всички да пеят, като отивам в сладкарницата и да се разбера с продавача. Добър ден, дайте ми едно кифло. Заповядайте 20 стотинки. Благодаря, приятен ден. Първата ни среща с всички участници беше в невероятния увеселителен парк Италия в миниатюра. Още на входа разбрах, че фестивалът ще бъде грандиозен със своите участници. Над 600 певци, танцори, музиканти, изпълнители от целия свят се бяха събрали, за да се състезават за голямата награда на фестивала. Всеки искаше да бъде победител и да вземе наградата Корона на Венеция. Сред миниатюрите на Колизеума, Сан Пиетро, венецианските улици, кулата в Пиза, площадите на Флоренция, се срещнахме с приятели от Полша, Русия, Литва, Казахстан, Румъния. Мое имя Дарья, я из России, Нижегородская область, в городе Дзержинск. Мне очень нравится в Италии. Я первый раз на таком большом конкурсе. Свики! Аз се казвам Габриела и съм от Литва. Харесва ли ти тук на този фестивал? Мачал бе патинка, чела бе кръжо. Тя каза, че тук много й хареса и че е много красиво според нея. В этом конкурсе главное участие. Докато някои се скитаха по малките италиански градчета, кой от кой по-пищен и велик, конкурсът започна. Сцената Италия в миниатюра беше осветена с лъчите на топлото пролетно слънце, а невидимите й завеси се разтваряха по лекият крайбрежен ветрец. Започна надпреварата, в която за първи път чувахме как пеят и другите и как танцуват.
нивото на всички участници беше високо. Имаше много добри певци, великолепни танцори, прекрасни инструменталисти. Вы с Египет? Нет, мы приехали из России, из Москвы. Мы хореографический ансамбль «Ритм-балет». Нам очень понравился фестиваль в Италии. Нам интересно смотреть на другие коллективы, на другие постановки. Очень познавательно. Общаться с другими ребятами, с других стран. Кой ще бъде награден? Кой ще вземе гранд при? На кого ще дадат короната? Въпроси, които ще получат отговор след няколко дни. Eccomi qua, oh, sono l'autore che inventa questi nuovi colori con un pennello di poesia e dei pastelli